Хора, нещо виж, ще анбоксваме мега боксове с един мой приятел. Виж ли ти да анбоксваш? Да, разслужваме. Айде. Ми гледайте на телефона. И така, както виждате, мега боксовете вече са пуснати, което го чакахме с нетърпение. Аз вече съм отворил 3. Да. Така. Томка, я помагай да си мине той. Той не мога да го хванат. Това е много трудно. Добре, сега. Взимай! Само да отворим тези мега боксове. Моля! Така. Да Давай. видим сега какво ще ни се падне. Да. 6 неща. 6. Герой. Две неща може да ми се паднат. 2. О, това е 80 ще някакъв джема. пранк. Това е 80 джема. И... Ай, пина му. Окей. Не е зле. Аз мислех, че го имам. Така, 4 неща. Малко. Нищо. Ама джемове да. Да, джемове наистина много дава. Хора, играйте и вие. Сега не мога. Трябва следващия. Трябваше да си отвориш и това. Нищо. Сега ще се берем за него. Играйте, вие отваряйте ги. Много яко ще се получи. Айде, давай. Направете видях, Чакай, че се е паднал. Вече се отворил 3. Абонирайте се за канала, лайкнете видеото, споделете с приятели още хора да го видят. И чао, до следващия път!